Слава да бъде на Господа, брата и сестри! Нека мир и благодат от Бога Отца и Господа Исуса Христа бъдат на всички нас. Апостол Петър още казва за тази слава и благодат, второ послание, 1 глава, 2 стих. Благодат и мир да ви се умножи чрез познаването на Бога и на Исуса, нашия Господ. Така че ние искаме да приемем мир и благодат. Това става чрез познаването на Исуса Христа, нашия Господ. Господ работи чрез своето слово за това. Днес нека чуем Деяния на апостолите, 1 глава, това, което Господ каза на своите ученици след славното си възкресение. От 4 стих. И като се събираше с тях, заръчи им да не напускат Иерусалим, но да чакат обещаното от Отца, за което каза той: чухте от мен. Защото Йоан е кръщавал в вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух не след много дни. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух. И ще бъдете свидетели за мен, както в Иерусалим, тъй в цяла Юдея и Самария и до края на земята. Над 800 години преди Господ да каже това на учениците си, пророк Юил бе употребен от Господ да пророкува за изливането на Святия Дух. 2 глава, 28 и 9 стих. Книгата на пророк Юил. И в последните дни, казва Бог, ще излея от духа си на всяка твар и синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват. Юношите ви ще виждат видения и старците ви ще сънуват сънища. Още и на слугите си и на слугините си ще изливам от духа си. В уния дни ще пророкуват. И ще покажат чудеса на небето горе и знамения на земята долу. Кръв и огън и пара от дим. Слънцето ще се обърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великия и бележит ден Господен. И всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Това каза и апостол Петър на изумените хора от много нации, след като станаха свидетели на случилото се и описано във 2 глава Деяния от 1 стих. И когато настана деня на Петдесятницата, те всички бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето, като хвучението на силен вятър. И изпълни цялата къща, дето седях. И явиха им се езици като огнени, които се разделяха и седна по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят чужди езици, според както Духът им даваше способност да говорят. Първото кръщение със Святия Дух, за което Йоан също каза, 1 глава Евангелието от Марка, 8 стих. Аз ви кръщавам с вода за покаяние. След мене идва един, който не съм достоен да развържа ремъка на обуцията. Той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. 3 години и половина Спасителя работи. Той основа църквата. На Петър каза: ти си канара и на тая канара ще основа моята църква. 120 човека бяха събрани в горницата, когато това славно кръщение стана. И светилника, който бе църквата, Господ запали
Той свет е вече 2000 години, славно тук на тази земя и няма сила, която може да угаси огъня на Святия Дух, запален в сърцата на всички вярващи в Господа Исуса Христа. Може да видим, ако отворим и Стария Завет, че Духа Господен действаше мощно и при светиите от Стария Завет. Много ясно в книгата Битие виждаме какво се случи, когато фараон сънува това съне. Нямаше кой да ги разтълкува. Виночерпецът, който бе в затвора преди това, видял как чрез Йосиф бе разтълкуван съня, който сънува, и се сбъдна това, което той каза. Сподели на фараон, Йосиф застана пред него и каза: фараоновия сън е един. Бог е явил на фараона това, което скоро ще направи. 7 добри крави са 7 години. И 7 добри класове са 7 години. Сънят е един. А 7 мършеви и грозни крави, които излязаха след тях, са 7 години, както и 7 празни класове, прегорели от източния вятър, те ще бъдат 7 години. Това е, което казах на фараона. Бог е явил на фараона това, което скоро ще направи. Ето идат 7 много плодородни години по цялата египетска земя. А след тях ще дойдат 7 гладни години. Всичкото плодородие ще се забрави в египетската земя, защото глада ще опустоши земята. Няма да се познае плодородието на земята поради оня глад, който ще последва, защото ще бъде твърде тежък. А това, дето съновидението се повтори на фараон 2 пъти, означава, че то е решено от Бога и че Бог скоро ще го извърши. Проче, нека потърси фараон умен и мъдър човек, него да постави над египетската земя. Нека стори фараон това и нека постави надзиратели над земята 7 плодородни години. Нека събере 5-та част от произведенията на египетската земя. Нека съберат всичката храна на тия добри години, които идат. И събраното жито нека бъде под фараоновата власт за храна в градовете и нека го пазят. Така срещу 7 гладни години, които ще има в египетската земя, храната ще се опази за земята, за да не се опустоши земята от глада. Това нещо беше угодно на фараон и всичките му слуги. И фараон каза на слугите си: можем ли да намерим човек като той, в когото е Божия дух? Самия фараон видя, че Божия дух е в Йосиф. Неговите магьосници, гадатели, не можаха да разтълкуват съня. Тогава Йосиф каза, фараон каза на Йосиф: Бог ни откри всичко това, няма никой толкова сумен и мъдър, колкото си ти. И бе поставен на тази служба. Господ мощно работеше чрез духа си и при старозаветните вярващи, но то не беше току така. Господният дух не случайно говореше чрез Йосиф. Това се случваше, защото той се съпротивляваше на греха, брата и сестри. Което виждаме от историята, описана в 39 глава. Когато бе слуга на Петефри.
от 6 стих. А Йосиф беше красив наглед и приличен, и след време жената на господаря му хвърли очи на Йосиф и рече му: легни с мен. Но той отказа и рече на господаревата си жена: виж, господаря ми не знае нищо от това, което е с мен. В думът и предаде в моята ръка всичко, що има. В този дом няма никой по-голям от мен. Нито е задържал от мене друго нещо, освен теб, защото си му жена. Как прочее да сторя аз това голямо зло и да съгреша Бога? Йосиф отказа да се наслаждава на греха, съпротиви се, това му коства затвор, години наред, но остана верен на Господ и Божия дух го изпълваше все повече и повече. В книгата Второзаконие може да видим 34 глава, 9 стих. Друг Божий човек, а Исус на вие син беше пълен с мъдър дух, защото Моисей беше възложил ръцете си на него. Те израеляните го слушаха и вършиха според както Господ беше заповядал на Моисей. Дълги години, изпълнен с духа Господен, Исус Навиев бил употребяван да води Израел. Може да видим Гедеон, цар Давид с каква мощ бяха употребявани. При тях ще видим примери нападение. Давид прелюбодейства, заповяда да бъде убит мъжа на тази жена и не устоя, както Йосиф, в изкушението за прелюбодейство. Затова и голяма опасност надвисна над него. Покаял се, което виждаме в 51-я псалом. Той се моли: Господи, да не отнемеш от мене святия си дух. Осъзнаваше, че това е най-ценното, което има. И на първо място се помоли не да бъде запазено царството, богатството му, а Господ да не му отнема святия дух. Защото години наред той беше виждал силата Божия и много добре знаеше, че победата над Голиат му бе дадена не чрез негова сила, а с пълна вяра той, тръгвайки срещу този изполин, каза: ти идваш срещу мене с копие и солица. Аз идвам срещу тебе в името на Господа на силите, Бога на Израилевите войски. Самсон също имаше горчивия опит на компромиси, които направи, за които в Новия Завет не се казва да не оскърбяваме Святия Божий дух, да не се опиваме с вино, следствието от което е разврат, а да се изпълваме с Духа Господен. И един от най-печалните стихове, този човек, който в своето време бе изява на мощното действие на Святия Дух с мъдростта и силата, които Бог му даваше, да съди Израел дълги години. Той беше лидера, когато Бог употребяваше. Един ден, когато филистимците отново го нападнаха, но вече косата му беше остригана, той стана отново да се бие, само че
четем, не знаеше, че Господ се оттеглил от него. Така че и в Стария Завет виждаме. Славата Божия е изявена чрез изпълване със Святия Дух, действие на Святия Дух. Което се виждаше в неща, които обикновени хора, като споменатите, правеха по свръхестествен начин и други не можеха. Така беше и с Данаил. В 4 глава на тази пророческа книга ние четем какво каза Навуходоносор. Един от най-славните, да не кажем най-великия владетел, според видението, че е златната глава в образа, който видя. От 1 стих. Цар Навуходоносор, към всичките племена, народи и езици, които живеят по цял свят. Мир да ви се умножи. Видяме се за добре да оповестя знаменията и чудесата, които ми направи Всевишния Бог. Колко са велики неговите знамения и колко могъщи са чудесата му. Неговото царство е вечно царство и неговото владичество из род в род. Аз, Навуходоносор, като бях спокоен у дома си и благополучен в палата си, видях сън, който ме оплаши и размишленията ми на леглото ми. И виденията на главата ми ме смутиха. Затова издадах указ да се въведат пред мене всичките вавилонски мъдреци, за да ми явят значението на съня. Тогава влязоха врачовете, вражарите, халдейците и астролозите. И аз разказах съня си пред тях, но не можаха да ми изявят значението. А най-после дойде при мен Данаил, чието име бе Валтасар, по името на моя Бог, когото е духа на святите богове. Навуходоносор, по това, което Бог правеше чрез Данаил, оцени, че в него е духът на святите богове. Но, когато Святия Божий Дух действа чрез някого, брата и сестри, той не само прави чудни неща, невъзможни за обикновените хора, но най-важното, което работеше и чрез всички старозавет, даваше път за избавление и спасение, което Святия Дух направи чрез Данаил за Навуходоносор. От 27 стих на същата 4 глава. За това, царю, нека ти бъде угоден моя съвет да напуснеш греховете си чрез вършенето правда и беззаконията си чрез правенето благодеяния на бедните. Не ли се продължи благоденствието? Покаяние за греховете, което ясно виждаме. Нашия Господ и Спасител Матея, 4 глава. Господ Исус Христос, пълен със Святия Дух, 17 стих казва: покайте се, защото наближи небесното царство. В това той упълномощи църквата. Апостолите се натъжиха, обезпокоиха, когато
След възкресението Спасителя каза, че ще се възнесе при Отец. В Евангелието от Йоанна той ги насърчи в 14 глава от 15 стих. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. И аз ще поискам от Отца и той ще ви даде друг утешител, да бъде с вас до века. Духът на истината, когото светът не може да приеме, защото го не вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото той пребъдва с вас и във вас ще бъде. 26 стих. А утешителя Святия Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име, той ще ви научи всичко и ще ви напомни всичко, що съм ви казал. Господ изпълни това обещание, както чухме Деяния на апостолите, 2 глава. С това мощно, славно кръщение със Святия Дух и чрез него имаме обещание, на което вече и ние сме свидетели. Защото Господ ясно каза, 16 глава, 8 стих, за Духа Господен. И когато дойде, той ще обвини света за грях, за правда и за съдба. След 2000 години виждаме, че Господ прави това, което и когато беше в тяло като нашето тук на тази земя. Защото всеки един от нас е на това място заради изобличението за грехове. Но при всеки един от нас то е направено чрез Духът Господен. Във 2 глава, след това, което на Деяния на апостолите, чухме, че Петър цитира пророк Йоил, казвайки, че над 800 години преди да се случи това кръщение бе пророкувано за него. Той бе употребен в най-славната мисия, която сме призовани и всички ние. Защото не чрез своята сила, но чрез силата на Святия Дух той се изправи и от 22 стих проповядва на хилядите, които бяха там. Израелтяни, послушайте тия думи. Исус Назарянин, мъж засвидетелстван между вас от Бога чрез мощни дела, чудеса и знамения, които Бог извърши чрез него. Посред вас, както вие сами знаете. Него предаден според определената Божия воля и предознание, вие разпнахте и убихте чрез ръката на беззаконници. Когато Бог възкреси, като развърза болките на смъртта, понеже не беше възможно да бъде държан той от нея. Защото Давид казва за него. Винаги гледах Господа пред себе си, понеже той отдясно ми, за да не се поплака. Затова се зарадва сърцето ми и се развесели езика ми. А още и плътта ми ще престоява в надежда, защото няма да оставиш душата ми в Шеол, нито ще допуснеш светеца си да види изтление. Изявил си ми пътищата на живота, присъствието си ще ме изпълни с веселба. Братя, мога да ви кажа свободно за патриарх Давид, че и умря и бе погребан, и гробът му е у нас до този ден. И тъй, понеже беше пророк и знаеше, че Бог с клетва му се обеща, че от неговото потомство ще въздигне по плът Христа, да го постави на престола му. Той предвиждаше това, говори за възкресението на Христа. Че нито беше той оставен в Шеол, нито плътта му видя изкление.
Този Исус Бог възкреси, на което ние всички сме свидетели. И тъй като се възвеси до Божията десница и взе от Отца обещания Святи Дух, той изля това, което вие виждате и чувате. Защото Давид не се е възнесъл на небесата, но сам той казва: рече Господ на моя Господ: седи отдясно ми, докле положа враговете ти за твое подножие. И тъй добре да знае целият Израилев дом, че този Исус, когато вие разпнахте, него Бог е направил и Господ и помазан. Като чуха това, те ожилени в сърцата си рекоха на Петра и на другите апостоли: какво да сторим, братя? А Петър им рече: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христово за прощение на греховете ви. И ще приемете този дар, Святия Дух. Така че Духът Господен не бе даден единствено за да станат свидетели тези хиляди хора на кръщението и виждайки чудо, че без да са учили езиците им, 120 човека говореха на тях. И събрани от различните народи ги чуваха ясно, точно да говорят на техния език за великите Божии дела. Не, всичко стана, за да бъдат ушилени в сърцата си за греховете, за да бъдат спасени, защото чухме, че словото пророкувано чрез пророк Йоил за изливането на Святия Дух, той има една главна цел. И всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Святия Дух беше излян на тази земя, за да може чрез неговата сила и мощ църквата да изповядва името на Исуса Христа, Спасителя на човешкия род, и да получи шанс за спасение всеки, който чуе. А Господ е велик да стигне до всеки. В която мисия ние сме призовани и участваме, братя и сестри. Това е една славна отговорност, една славна привилегия. Но доколко я изпълняваме, е много важно да си даваме сметка всеки ден. Защото да, всичко това е насърчително. Много от нас са кръстени със Святия Божий Дух. Говорим на непознати езици. Само че в Стария Завет видяхме случаите на успех на сили на тъмнината над Божии люди, изпълнени с Духа Господен, като Самсон, като Давид. И на нас трябва да ни бъде ясно, че това кръщение със Святия Дух, което ние сме преживяли и че имаме силата на Духа Господен в нас, не значи, че не трябва да бъдем будни и трезвени и че нечестивия не рекае около нас, търсейки кого да погълне. По тази причина трябва да му се съпротивляваме. И има нещо изключително важно, което касае Святият Дух Господен, чрез което ние може да си даваме реална сметка, даваме ли му място или не му даваме място. За което апостол Павел проповядва в 5 глава послание към галатяните. Където четем от 22 стих. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосердие, вярност, кротост, себеобоздание.
Против такива неща няма закон. А които са Исус Христови, са растнали плътта заедно с страстите и похотите. Ако по духът живеем, по духът и да ходим. Всеки един от нас трябва да трезнее към правдата и да гледа на първо място собствения си живот. Този плод на Святия Божий Дух дали в пълнота го има в живота му. Тъй като ако Духът Господен е в някой, той се изпълва с него и му дава да бъде употребяван. Ето този плод в пълнота ще се вижда. Ще има плод и от работата в благовестието. Защото Господ каза ясно, че ако някой дава малко плод, Господ ще го очиства, за да дава още повече плод. И ние сме тези, които сме заинтересовани да бъдем наясно с това. Тъй като ще дойде ден, когато този ден Господен ще настъпи, за който в пророческата си книга Йоил на няколко пъти споменава, както и в един от тези пасажи апостол Петър го цитира. Денят Господа. Ние го чакаме. Той ще дойде, но какви ще не намери? И ако Святия Дух Господ ни благослови ни да го получим, ако имаме възможност този славен плод да бъде в нашия живот. Освен него, чрез Святия Дух, Господ даде дарби за църквата. И това също са славни дарби. По-подробно в домашните църкви, всеки, който има ревност да пребъдва в учението на Исуса Христа, може да види кои са те. И всички те са дадени за назидание на църква. Тук трябва да отбележим, че и при нас се е случвало, случва се и при други, някои в ревността си да получат дарби на Святия Дух, но не желаейки да минат пътя до получаването им, до даден момент, може би несъзнателно, но изкушавани от нечестивия, имитират. Аз съм го правил, без да имам дар изцеление, съм карал хора да хвърлят бастуни, но в крайна сметка не се е получавало. Опитвал съм се да гоня бесове, усещал съм, че удрям въздуха и тази дарба не ми е дадена. Но до даден момент съм го правил, до момента, в който Господ чрез Святия Дух ми помогна да изтрезнея и че ми съветва да се концентрирам не само мен, но и всички нас
правилото да живеем според това, в което сме достигнали, и същото да мъдруваме. И прилежно всеки ден ние имаме възможност да вървим в пътя на усъвършенстване и ако ходим в него, когато той реши, няма кой да му попречи да ни даде от духовните дарби. Но това казвам, всичко трябва да бъде комплект, защото да имаме духовни дарби, но без плодът на духа, апостол Павел ясно го каза в 13 глава, 1 Коринтяни. Ако говориш човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм щанал меч, то звънти или кимвал, що дрънка. И ако имам пророческа дарба и знае всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, тъй, щото и планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. И ако раздам всичкото си имане за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Имаме чудесна възможност да заставаме на кантарите на Господа и да тегнем себе си. Къде сме? Да трезнеем към правдата. Да изпитваме себе си дали сме във вяра. Господ няма да ни остави до последният ни дъх. Брат, който десетилетия наред мислеше, че има дар гонене на бесове, десетилетия наред гони бесове. До момента, в който наскоро сподели с най-близки вярващи, да не съм си загубил спасението. И плачейки, стои в покаяние. И как достигна до това плачене? След 30 години гонене на вятъра? Ами по действието на Святия Дух, който му показа, че няма плодовете на духа. Поглезвайки трезво на живота си, доколкото се е възползвал от изтрезняването, което Господ му дава. И това е важно за всеки един от нас. А то съвсем не е трудно, защото за тази любов, която е Бог, на съвсем ясен, точен, разбираем човешки език ни се казва каква е? От 4 стих. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразнича, не търси своето, не се раздразня, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. Ние искаме духовните дарби и проявяване мощно на силата на Святия Дух. Само че може да си спомним за апостолите, които един ден казаха на Господ: да направим ли да падне огън от небето, за да изгори селото, в което не ги пуснах. И се наложи Господ да им каже: проверете се на какъв сте дух. Човешкият син не е дошъл да погуби, а да спаси.
И Духът Божий е този, който за всички нас работи и го прави перфектно. Когато четем Евангелията, виждаме действието на Святия Дух чрез Господ Исус Христос. И то е същото с нас днес. В ситуации като онази, в която заведаха една жена хваната в самото дело на прелюбодейство при него. И казаха, по нашия закон трябва да убием с камък. Ти какво ще кажеш? И държаха по един камък в ръцете си. И това е ситуацията, в която ние понякога се настройваме съвсем основателно към човек, който е направил нещо нередно. Но Господ каза, който от вас е безгрешен, прел да хвърли камък. От най-стария до най-младия оставиха камъните и си отидоха. И аз виждам как, макар че не съм виждал Господ Исус Христос, както онези го виждаха в тяло като нашето. Святия Дух им говори чрез него. Но виждам как понякога, когато в дадена ситуация чуя за нещо лошо направено от някой, така се стегна в реакция, че заслужава наказание. Но, както Господ говори на тези хора, в мен нещо каже и знам кое е това нещо. Това е Святия Божий Дух, не е нещо, а е някой. Спомни си, ти си правил също. И се види, че преди години съм бил същия. Защото ние, хората, лесно съдим другите. Кое е криво, кое е право. Но много трудно със същата теглилка мерим на себе си. Всички знаем, в този свят сме добре обучени, за другите да имаме една теглилка, за нас друга. Само че това, което Господ ни казва, е ясно. С каквато мярка мерите, с такава ще ви се мерите. Понякога ние не разбираме действието на Бог, защо се бави или защо по един или друг начин, след като сме вярващи и се молим, ни се случват неща. Не точно каквито си представяме, че Господ би трябвало да направи в живота. А в случая по отношение на мерките, каквато мярка сме му дали, такава и той мери. Каквото ние сеем, това и женем. Господ не може да направи нещо друго. Да съм посял тръни в живота си, очаквайки, че ще има цветя и рози, и да се чудя защо са поникнали тръни. Мисля, ако съм сял тръни, тръни ще жена. И Господ няма да промени това, защото аз на думи го хваля. Чудесно е да го хвалим с думите си, но и сърцата ни трябва да се приближават при него. И Духът Господен е този, който работи за всеки един от нас. Слава да бъде на святото му име. И ще продължи да работи, брата и сестри. Ние просто трябва да вземем решение. Това е, което може да направим сега. Назад всичко мина. Не може да върне живота си. Но бъдещето предстои. И за промяна към благословение в това бъдеще може да ни помогне решение, което сега може да вземе. Да не оскърбяваме Святия Божий Дух с грехове, както чухме, че някои го правят и всеки един от нас го е правил, но да се концентрираме, така че да бъдем по-чувствителни, по-бързо да реагираме, да не бягаме, да
Не се правим, че не чуваме и не виждаме неговото действие, а по-бързо да реагираме. Според съветите на Духа Господа, които винаги са в синхрон с Словото Божие. Амин. Свидетелства, слава Божия, нужди за молитва,